Днес ще си говорим за нещо, което винаги предизвиква интерес – ретроградния Меркурий. И по-специално ще се потопим в това, което ни очаква през 2026 година, когато той ще бъде в знака Риби. Всичко това е базирано на един много интересен анализ от астрологичния блог Врачка. На всеки се е случвало, нали? Точно в най-важния момент техниката просто отказва да работи. Или пък онова ужасно усещане, когато изпратиш съобщение и осъзнаеш, че отишло при грешния човек. Оказва се, че астрологията има доста любопитно обяснение за този тип ежедневен хаос. Хайде да видим какво е то. Да, точно така. Според астролозите често има един, така да си каже, небесен виновник за тези моменти на тотално объркване. А първата му поява за 2026 година, тя обещава да бъде особено интересна. И така, първа точка. Небесният куриер носи хаос. Самият период е описан като една разходка, обаче из мистичните, но и доста объркващи води на зодиакалния знак Риби. И защо е толкова важна точно тази, първата ретроградно за годината? Защото тя задава тона за всичко, което следва. Тук фокусът се измества и то много рязко. Забравяме за логиката, забравяме за фактите. Всичко се върти около интуицията и емоциите. Стигаме и до втора точка. Какво всъщност е ретрограден Меркурий? За да разберем защо този период е толкова, объркващ, трябва да видим къде е основният сблъсък. А то е между енергиите на самата планета Меркурий и знака Риби. И тук нагледно виждаме този конфликт. От едната страна имаме Меркурий, планетата на логиката, на фактите, на ясната комуникация. А от другата – Риби. Знакът на емоциите, на интуицията, на сънищата, на онази красива, но и размита неяснота. Меркурий, който търси яснота, буквално се губи в емоционалното, мъгливо царство на Риби. Има една аналогия от Врачка, която перфектно описва това усещане. Представете си, че се опитвате да четете карта на град, докато плувате под вода. Всичко е размазано, звуците са приглушени, а посоките, те просто нямат никакво значение. Ето точно това е усещането. Логическите аргументи изведнъж губят тежестта си, а чувствата и интуицията поемат контрола. И точно тук се крие причината за повечето недоразумевания. Трета точка – датите за 2026 година. Добре, стига теория, нека бъдем малко по-практични. Кога точно се случва всичко това? Ето ги и ключовите дати, които е добре да си отбележим в календара за 2026. И така, основният, първият и може би най-важен период е от 27 февруари до 22 март. И целият се случва под влиянието на Риби. Всичко започва с една предсенчеста фаза, когато усещането за мъгла лека по лека започва да се прокрадва. На 27 февруари вече е официалният старт. Някъде по средата на периода имаме потенциал за дълбоки емоционални прозрения. А след 22 март, тогава яснотата бавно, но сигурно започва да се завръща. Но, разбира се, това не е всичко. През 2026 всъщност имаме 3 отделни ретроградни периода. Всеки от тях е в различен воден знак и носи различна тема. Първият в Риби е за интуицията и миналото. След това през юли в Рак фокусът е върху семейството и дома. И накрая, през октомври-ноември в Скорпион, темите са тайни, финанси и дълбока трансформация. И защо се смята, че точно този първи период в Риби ще е толкова силен? Заради близкото присъствие на други две тежки планети – Сатурн и Нептун. Според астрологичният анализ, тази комбинация ще действа като истински детонатор на стари илюзии. С други думи, това е време, което ще ни принуди да се изправим лице в лице с истини, които може би доста дълго сме се опитвали да избегнем. Четвърта точка – практически съвети за оцеляване. Добре, след като вече знаем какво ни очаква, големия въпрос е как да се справим, как да навигираме през тази мъгла. За щастие, източникът ни дава няколко доста практични стратегии. Да започнем с комуникацията и технологиите. Съветът тук е бъдете прекалено ясни. Дори да ви се струва излишно, обяснявайте всичко в детайли. Потвърждавайте срещи и планове не веднъж, а 2 пъти. Задължително архивирайте всички важни дигитални файлове преди 27 февруари. И нещо много специфично за рибите – пазете електрониката от вода. Рискът от повреди от разливане е много по-висок. И разбира се, ако може, отложете купуването на нова техника за след края на март. А сега за договорите и новите начинания. Тук има едно златно правило.
Ако е възможно, избягвайте да започвате нещо кардинално ново или да подписвате важни договори. Защо? Защото в тази космическа мъгла е много лесно да се пропусне някоя скрита клауза или важна информация. Бъдете предпазливи с инвестиции, които звучат твърде добре, за да са истина. Просто не е идеалното време за стартиране на нов бизнес или дори нова връзка. 5 точка. Скритите ползи от периода. Но, хайде да не гледаме на този период само като на време за проблеми. Всъщност, ако подходим правилно, той крие и огромни ползи. Представен е като едно много мощно време за вътрешна работа и за поглед навътре. И как да превърнем този хаос във възможност? Ето няколко идеи. Първо, водете си дневник на сънищата. Подсъзнанието може да ви даде наистина важни отговори точно сега. Второ, това е идеалното време да довършите стари проекти, а не да започвате нови. Трето, медитирайте. Дори само 10 минути тишина на ден могат да направят чудеса. Четвърто, потърсете приключване. Обърнете се към стари емоционални рани. Сега е моментът за изцеление. И пето, творете, но без конкретна цел. Рисувайте, пишете, свирете, просто заради самия процес. И стигаме до последната 6 точка. Доверете се на течението. Може би най-важният извод от всичко е, че трябва да променим перспективата си, да спрем да се съпротивляваме и просто да приемем нещата. И тук отново има един цитат от Врачка, който казва всичко. Не го приемай като провал, а като знак, че трябва да коригираш посоката. И тук е целият ключ. Вместо да гледаме на всяка спънка като на провал, можем да я видим като космическо пренасочване. Може би Вселената просто се опитва да ни покаже, че има друг, може би по-добър път за нас. В крайна сметка, всичко това може да се обобщи с термина космическа ревизия. Това не е наказание. Това е един естествен цикъл на преглед и почивка. Все едно Вселената леко натиска спирачките, за да ни предпази от грешки, които бихме направили, ако летим с твърде висока скорост. Време е да забавим темпото, да се вслушаме и да преоценим. Така че, вместо да се борим с течението, може би е по-мъдро просто да се оставим то да ни носи. Защото се казва, че именно след най-гъстата мъгла идва и най-голямата яснота. И тук остава големия въпрос. Каква нова истина ще открие всеки за себе си, когато тази мъгла най-накрая се вдигне?